скоро проведохте коледен благотворителен базар Ангелска чудотворница. Ще ни разкажеш ли нещо повече за него? Ангелската чудотворителница беше една идея, която се роди от момичетата на Искам Бебе в Пловдив. Много винаги е забавно, когато организираме подобни неща, защото, честно казано, специално този базар го правихме в този му формат за първи път и не очаквахме, че ще се получи толкова хубаво и толкова шарено. Успяхме да съберем даже около 7000 лева, което е огромен успех за нас. И никога така не съм си представила, че ще има толкова много хора, че ще бъде толкова забавно, така че обещавам на всички, които ме питаха до година, пак ще правим коледен базар. Даже хората, които се бяха включили абсолютно доброволно в базара сега за Коледа, много искат да направим нещо подобно и за Велик ден, така че това е една от изненадите, която може би ще подготвим за хората за до година. Така че очаквайте още един такъв шарен базар на Искам Бебе през 2012. Медиите подкрепят ли ви какво изобщо правят тези вашата фондация? Бих казала, че всъщност медиите са най-големия наш партньор. Работим в абсолютен комфорт, разбирателство с страшно много хора от големите медии. Те предлагат невероятни неща за нас. Направиха много филми с семейства, които вече са успели. В някои от предаванията даже абсолютно безплатно финансираха, самите медии финансираха опит инвитро. Имаме бебенца, които се родиха вследствие на тези кампании. Но бих казала, че медиите доста озряха с годините по отношение на проблема безплодие въобще. И благодарение първо на момичетата от Искам Бебе, които заставаха с лицата си и продължават да го правят и до ден днешен. На абсолютно добронамереното отношение на хората, които застават от другата страна на камерата, смятам, че постигнахме всичко това, което е в момента каузата Искам Бебе. Няма как да се случи това без медиите. Няма как. Това са... И даже не мога да казвам медиите като цяло. Просто всяка една медия си има 2-3 души, които толкова са вътре в проблемите ни. С такова разбиране задават въпросите си, затова казвам, че озряха с годините, че изключително много съм им благодарна. Най-големият ни успех, който постигнахме всъщност за тези години, пак чрез медиите стана. И това е създаването на Държавния фонд инвитро. В един момент, в който всички ние бяхме сигурни, че ще се случи финансиране на подобен фонд в края на 2008 година, се получи така, че от няколко страни се получиха спънките и тогава, благодарение на BTV, на шоуто на Слави и на един мирен протест, който направихме, Поход на надеждата, го кръстихме. Тогава в шоуто на Слави всички с едни празни колички, повече от 100 човека бяхме се събрали. В тези колички бяхме написали "Искаме да раждаме деца на България". С тези колички влязохме в шоуто на Слави и се случи чудото. На 1 април 2009 година започна да работи Държавния фонд инвитро, който до този момент е финансирал около 10 000 двойки. Така че мисля, че това е най-големият успех, който постигнахме.